Дестинацията днес е Клисура и той ще скача с бънджи. Мисля, че ще гледате един Тарзан как се мята от ръба на моста. Ще видите неговата гледна точка, надяваме се. И чакам го сега, както винаги, той да дойде, да си домъкне газа от някъде, къде си отишъл. Ще се включим като той дойде. Ето го пристига второстепенния герой в историята. Много гладен бях, нищо не съм ял. Какво капваш? Пица? Пица, теб мога да почерпя бълвите. Я? За закъснението. И ти още една. Не си вред. Много си щедър. Това е за закъснението. Тръгваме, защото нямаме много време. Ще успеем ли? Пристигнахме. В момента вървим натам. Човека не е насран. Супер съм, даже искам да скачам вече. То скок от бънджи е подарък от един много хубав човек. Дано не е обаче с лоша умисъл, понеже няма да е добре за мен. Тук скачам. Скачаме. Ще скача. Буквално не знам каква е височината. Дестинацията е Клисура. Скок с бънджи. Скок с бънджи може да го проверите в интернет. Може да запишете и час и да вземете да направите подарък. Това не е платена реклама. Това е просто пример какво може да направите, както с какво са направили за него. Обаче сега, майка ти бе. Пак майки намесваме в това видео, още не съм го започнал. Подава газ то тук, не вижда ли, че има хора, бе? Има вода, ако нещо, ще падам на вода. Те вече скочиха. Бая съм сега. Как да скоча? По-просто да направя така. Ако си я мушта в зома, дали ще замини? Бе, салфетника. Не бе, май не. Какво мислиш за този скок днес? Ще рискуваш живота си за YouTube, нали? Абсолютно това ще направя, само се надявам да не го рискувам наистина. Какво ще подписваш се? Декларация, че равословно нямам никакви проблеми, защото ако имам всичко е на моя отговорност. И ми казаха, че няма да умра. Ама нищо не се знам. Какво правиш в момента? Вързвам си обувките. А не е ли изпълнен от Франция ти обувки? Как е, стегнат ли си? Стегнато е, брат. Пак бих скочил. Това ми е затегнато на краката. Ти обаче скочи без никакво колебание. Какво да се чудя. То първоначално има адреналин, като скачаш такъв, като виждаш надолу земята и после въжето като дръпне. И в крайна сметка се оказа, че подаръкът е бил с добри намерения. Ето момчето, живо здраво. Абе, може и по-добре да се получи, обаче всяко нещо има първи път, грешки и така нататък. Абе, интересно беше, не съжалявам, даже пак ще дойда да скачам. Аз мисля да сменим дестинацията. Какво правиш, вече? Оля майко. Къде се намираме в момента, можеш да обясниш? Клисура, може да се види от тук. Това е паметника на Боримечката в дясно. Чакай бе. Това е паметника на Боримечката. Абе, гледката тук е брутална. Долу ви казвам, хванете се, обиколете България. Няма да ви стигне сигурно цял живот да обиколите всички места, които са в България и народните ни красоти, които имаме. Да, и разбира се, ще има някакъв пише тук, дето коси ще ни развали клипа. Много ясно, брат. Да. Значи, чакай да покажа надолу. Надолу има уръдия. Но, нашия късмет е такъв. Където и да отидем, навсякъде е тотално занемарено, неокосено. Елате, окосете си тревите, тия, които са от общината, защото трябва да ценим българското и народното, а не да са в ето такова окаяно състояние, което виждате в момента. А реално това ще стане брутално паркче. Ето тук природата бавно и славно си превзема нейното си. Пейките са тотално обрасли. Там има една табела, аз обичам Клисура, но тя не обича тревата. И ако се чуете защо заминаваме за Франция, ами от финансова невъзможност. Вижте сега нашето момче с какви обувки ходи. Камъните са много хубави. Си взема за вкъщи. What the hell? Oh my God, no way, yeah.
Това като цяло е от много обикаляне. Иначе обувките не ми се казва колко пари са, ама... Между другото, обувките са от Милано, Франция. Милано, Италия! Географията ми е много силен предмет. Поздрави за моята учителка по география и треньора ми. Какво гледаме тук? Ограда, която май протича ток по нея, ама не съм сигурен. И не искам и да пробвам. Абе, според мен това си е чист сезал. Леко решириташ. Мога, майко. Тече си ток. Майка му не е. Ама добре се усети, да беше зле. Това май ти дай повече адреналин от скока, Това си беше май по-добро. Да пробвам. Първо ще ми стане, айде. Какво ще работиш във Франция? Студентска бригада. Понички на плажа се продават. Така, ей това е, Макси Бене. Излизаш на плажа с ето тази количка. Оп. И продаваш понички, сладоледи, напитки. Tu vendre les beignets, les glaces et les boissons frais dans la plage. Et c'est ça, un petit travail. Се тревен, мона ми. Très bien, frérot. Разбира се, не сме сами. Да, на българското. Да, на българското. Това е. Продължаваме към следващата дестинация. Не знаем къде е, но ще я открием. Знам колко ще чуете, обаче... Дай да съм Сега се качваме. Качваме се там горе. Абе, пак е горе-долу час и половина път от Пловдив. Ако сте решили, просто тук сте точно до облаците. Уникална. Аз не знам кой ще се занимава да ви води с такива природни гледки, особено тук. Ходете, гледайте, наслаждавайте се на българската природа. И по пътя, както си караме, видяхме едно сладолетче и сега ще си вземем. Тук пише едновремешен сладолет. Ти имаш ли си представа къде сме? Идея си няма в кое село сме да ти кажа. Сладолетчето е топ, между другото. Колко е голям? Голям е. Добре. Много е добре сладоледа. Доволен съм. Кое село беше? Песнопой. Село Песнопой. Ако се отбивате тук, пете вземете едно сладолетче. 2 лева. 2 лева. Кой ти ги плаща? 2 лева.